Оказва се, че мъничко мед в овесената каша върши чудеса. Браво! Това са фини овесени ядки с малко масло, сирене и мед, накиснати с вряла вода под капак за няколко минути. Може би сложих повече вода, отколкото трябваше и са леко течни, но очевидно това не е сериозен проблем. Тук Явор е на 1 година и 3 месеца. Доскоро бойкотираше повечето видове храна, както и приборите, съдовете, но напоследък се получи сериозен прогрес. Да, и с ръчичка може. По-удобно с лъжичката. Хайде с лъжичката. С лъжичката. С лъжичката. Ха? Браво! Да няма фира. Точно така.